И здравейте хора, аз съм Марто и в днешния клип ще анбоксваме чисто нов телефон Nothing R2, мисля, че е. Да. Не, Nothing 2, нещо такова е. Той е много мощен, също има много памет в него, казвам ви, купете си го. Зарядното е с 45 вата. Чакайте, че съм включил трипода. Така. Вижда ли се? Да, вижда се. 45 вата зарядно. И идва с едни слушалки, които ще ги отворим накрая. С кълъвче, което е много здраво, не може да се прегъне. Също, ето го и самия телефон. Той не е от тези сгъваемите, той е от просто нормален, просто кутията е по-голяма. Ето го. Значи, вадим го от това. Хоп. И сега гледайте. Отваряме. Ето го и него. Ето това е телефона. Това тук е за SIM карта. Тук това е някакво опътване. Има отстрани ето тук нещо като някаква формичка изрязана за самия телефон, да не такова камерата някакси да отжули. Ето тук се дърпа и ето го и самия телефон. Сега ще го отворим. Така. Правим тук ASMR. Така. И ето го и самия телефон. Ето го. Хопа. Ето го и самия телефон. Вижте просто отзад какво чудовище е. Не знам дали се вижда, но има много повече техники, отколкото се вижда на камерата. Има много повече детайли. Отзад гърба му е стъклен, чуйте. Стъклен. И сега ще му сложа и протектора. Ето, като нормален телефон се слага протектора. Хоп. После хоп и хоп. Малко да натиснем. Ето го и телефона. Така. Такова зарядното. Също ето ги тук разните неща. Това е за SIM картата, нали, да бучиш. Ето го и зарядното, което е много хубав детайла. Защото на всичко този телефон му се вижда вътре техниката. Ето от тук може да видите как е прозрачно и се вижда самото това, което зарежда. Надолу се вижда. И даже не знам дали се вижда, но пише Nothing на него с много малки букви. Сега тук ето ги опътванията, тук те не ни трябват, те са опътвания, изобщо не ни трябват. Ами като цяло с кутията вече сме готови. Сега идва ред да видите самия телефон. Значи ето зарядното, което се включва. Знаете, че блоковете за зареждане по принцип са от едната страна с по-малка букса, а от другата с по-голяма. Да, ама не, на този телефон не е така. Те двете букси и двете са малки. И отзад има такова за зареждане, нали, там където трябва да си го включиш, да може да зарежда. Откъдето и да ти, от която и да ти е страна, пак ще зарежда. Ето, например сега, хоп. Много хубаво се чуе, когато го штракнем. Ще се чуе ли на клипа? Мисля, че се чу. И тук, ето и буксата на телефона. От тук, хоп. И е готово. Така съм го заредил предварително, за да може да видите. Ето и сега, преди да го пуснем, да отворим ли това първо? Айде, първо ще пуснем телефона. Ето го самия телефон, задържаме бутона.
Nothing. Много хубаво качество има. Също е доста голям, някакъв огромен е. Вижте как има някакви точици тук, където се мърдат. Ето. Здравейте! Български. Трябва да го натисна. Свържете се с мобилна мрежа, това е за SIM карта да сложите. Само, че сега трябва да изключа трипода, за да може да виждате по-хубаво. Ето го тук, свържете тук с мобилната мрежа, това е за SIM карта. Телефонът ви се подготвя и да, ето, само няколко секунди. Копиране на данните, тук после ще го оправим. Няма сега какво интересно да се гледа, вижте просто менюто. Топа не се видя. Чакайте, хоп, така. И дойде момента, за който най-много чакахте. Тоест, ето тази малка кутийка. Подарък. Така, нека не я отворим. Не може да са... Чекайте, тук има чиксо, което можем да го отворим. Да го махнем да го отворим. Оп. Така. Капаче. Мисля, че е това, което си... Да, това ще го запазим за накрая. Първо да видите ето това. Хоп. Това е било. Не е това. Така. Капсула. Зарядно. Чудя се за какво ли? Нека да обърнем и да видим за какво точно. Според вас за какво е? Пишете в коментарите. Имате 5 секунди. 1, 2, 3, 4, 5. Сложи ви времето. Оле, майко, това са слушалки. Хора, тези слушалки са много хубави. Кое е това, бе? Вижте. Не, но как ще ги отворим? Лесна работа, бе. Въртим тук и ето ги тях. Просто ги погледнете какви са чудовища. Много са хубави и красиви. Но мен много ми харесват. Чуйте просто как се закачат за зареждане. Тези слушалки са... Ще стоиш. Тези слушалки имат различни настройки, когато си ги вземете. Когато си направите всичко на новия телефон, може да инсталирате приложението Nothing X, мисля, че се каже. Nothing. Напишете просто Nothing и ще ви излезе, когато го инсталирате това приложение, ще ви излезе настройките на слушалките, които трябва да си ги вържете с Bluetooth. От тук взимате. Има... Знаете ли какви настройки има? Настройките са, когато натиснеш едно малко бутонче тук сиво, чакайте, бе. То може да се чуе. Чакайте. Това е когато настройва. Чакайте другата да взема. Да се пробвам с нея. До одеве го чувах. Добре, не знам дали се е чул. Така. Хоп. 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 Ето го тук всичко, което сме, унбокснали. Това капаче много ме кефи, просто как. Ето го и зарядното, нищо интересно, същото как това е. Просто много ме кефи как зарядното се пъха. И това. Това ми е най-любимото, да пъхам капачето отгоре.
Чуйте просто. Просто не мога да му се местя. Охо. Така, ето го това, което беше с слушалките дошло. Ето ги. Тяхте направо са перфектни. Те са много. Аз слушах ходя музика с тях. Така. Тук сега па не иска да влезе. Чакай. О, да, влезна. Yes. Хоп. Хоп. Къде седяха слушалките? Тук цяло няма значение. Тук. Не бяха тук. Тук бяха. Кое е това? Трябва първо него да сложа. Как хората 21 век ги слагат тези работи, Просто ги слагам тук. Това и ме интересува. Да, ето телефона, ето ги разните неща, слушалките. Пъхаме тук всичко. Хоп, с тези чиксаи тук ги паза. Си ги лепна. Ще има 2 години гаранция. Той обаче тук. Не ги залепвам изобщо прилежно, но това е друг въпрос. Хоп. Той го забравих. Така го лепвам просто някакси. Да, това беше. В смисъл, надявам се да ви харесало, ако е така, преснете лайк бутона. И ви казвам, вземете си този телефон, заслужава си. Има много приложение, много памет, има много такова място, на което може да си инсталирате такива игри и разни неща. Това беше от анбоксинга, надявам се да ви харесало, ако така ударете лайк бутона и се абонирайте за канала. Ето тук, само да не изгубим и това малкото, да вземем кутийката. Хоп. Съмнявам се, че това ще влезе с калуфа. Нали? Да, той не може. Добре, ще го махнем. Ох, но трудно се маха. Как пластмасия high quality. Това е направено в Холандия, а не е направено в Китай. Те и Китай няма такива някакви протектори. И Китай няма такива проекти. Просто искат да ме гледат как се мъча. Ако махнем я от тук. Най-накрая. Хоп. Той къде седеше? В една кутийка седеше, ама аз го изкарах. Така. Слагаме го тук обратно. Хоп. Хоп. Хопа. Хоп. Слагаме го тук. Така. Design by Nothing. Малкото. Зарядното. Аз не мога тези зарядни да ги навивам така. Много ми е трудно. Хора, аз съм толкова тъп. Не мога да навия едно заедно. За Бога. Айде. Ще го сложа после. Ето тук.
Хоп. Това беше перфектно. Ами това в клипа, надявам се да ви харесва. Ако е така, преснете го този лайк бутон и се абонирайте за канала ми. Купете си телефон. Хубав е, който има пари. Всичко тук се разпадна. А защо? Никой не знае. Той не лепи вече. Добре, край. Не издържа. Така. И така. Така. Тук. И довиждане!